Здравейте хора, днес в този клип на Дони Зай в Париж ще ви покажа какво ми купиха от Била. Само че ето тези яйца, които виждате сега, те не са от Била, а само ето тези неща отстрани. Купиха ми един пастет, пилешки, детски, аз ям само детски, и имаше ето такава игра закрепена отдолу. Такъв Дав дезодорант, оригинал. Една напитка на Алоe Vera. И ето тези стикери от новият албум. Така, и тази количка Айфола я сложих само за украса. Така. Съжалявам, че Зайо го няма, но това ще е за последен път. Ето тук съм извадила нещата, които не ни трябват от яйцата. Това всъщност е сюрприз видео. Тук ще са нещата. Всъщност това в такова видео ще отварям яйца. Или някакви неща, които са скрити, като едни турбички с понита, пакетчета и така нататък. Това яйце е на едно ново филмче Динозаврите. Оставила съм само играчките, но ще ви показвам и другите неща, но набързо. Ето такава гумичка. Ето бележка. Такава бележка, стикер. Така. Ще оставям само играчките, а яйцата отзад. Така. Това е на Мечо Пух яйце. Ето този пумпъл на медчета, много е сладък. Тук ще оставя играчката и нещата ето тук. Ето това на принцесите. Гумичка на пепеляшка. Мисля, че се вижда добре. Това е яйце на Барби, което ми купиха току-що. Ето тази значка, която я имам вече.